Това е вечерният локал на БНТ, Нощни птици. Аз съм негов дългогодишен автор, сценарист и водещ. Казвам се Искра Ангелова. Добре дошли. Един друг автор беше написал една гениална уж детска книга и тя се оказа любима на моята гостенка днес. Помниш ли това? Пух, каза Пращо. Да, отговори Пух. Нищо, каза Пращо, хващайки го за лапичката. Просто исках да съм сигурен, че те има Пух. Или това. Ако някога дойде ден, в който не сме заедно, трябва да знаеш някои неща, Пух. Ти си по-смел, отколкото вярваш, по-силен, отколкото изглеждаш и по-умен, отколкото си мислиш. Но най-важното нещо е, че независимо дали сме разделени, аз винаги ще бъда там за теб и винаги ще те обичам. Тази вечер ще ни гостува една фурия, която ще заобичаш още повече. Тя е весела, усмихната, сърдечна, има чудесно чувство за хумор и е изиграла всички смешни роли, които си гледал напоследък. Тя е на сцената на сатиричния и други български театри и на екрана Албена Павлова. Сияйна, красива, мъничка, елегантна, нежна и крехка, с огромно сърце. Албена Павлова е родена на 7 август през 66-та година в Русе. През 84-та завършва със златен медал Руската езикова гимназия. Кандидатства във ВИТИС и е приета още като студентка, се снима във филмите Сляпа събота, Поздрачи, Време разделно. През 88-ма завършва академията със специалност актьорско майсторство в класа на професор Сашо и Цветана Стоянови. Започва театралната си кариера в Сливенския драматичен театър, в Опако метаморфози по поемите на Валери Петров, Добрият човек от Сечуан на Берто от Брехт и Илюзията на Пьер Корней. Само за 4 сезона Албена изиграва около 15 различни роли. От 92-а година става част от актьорския състав на сатиричния театър, където работи и до днес. През същата година започва да се занимава с дублажи. По-известните филми, в които участва, са Отнесени от вихъра и Английския пациент, също и в известните сериали Само за снимка и Двама мъже и половина. От 2005-та до 2014-та Албена Павлова е един от режисьорите на дублажа в BTV, където работи върху сериали като Шеметенград, Малкълм, Монк, Двама мъже и половина, Криминални уравнения и Вътрешна сигурност, както и върху много други филми. Става популярна сред българската аудитория с ролята на Гълъбина Чеканова в хитовия сериал Столичани в повече. Албена Павлова участва и в някои епизоди на шоуто Комиците. През 2007 получава награда ИКАР на Съюза на артистите в България за поддържаща женска роля в постановката Отделената глава с режисьор Десислава Шпатова. Албена Павлова е омъжена за актьора Емил Марков. Имат две деца. Синът им е Здравко, а дъщеря им е Мина. Хана, здрави! Много се радвам, че дойде. Знам, че не си от хората, които обичат непрекъснато да тичат от медия на медия, от телевизионен екран на телевизионен екран, че обичаш по работа да си там, а не за лайфстайл интервюта. Да, да. Обаче ти благодаря, че прие поканата. Е, нас ни свързва много, много стара дружба. Приятост. Така че то си е нормално да дам да се видим и тука. Понеже си мисля, че може би се досещам какъв човек си. Как поемаш, приемаш изобщо популярността? Защото по света много те обичат и плачат. В България тя е много двояко нещо. Тя има и своите не толкова позитивни страни. Понякога хората се настървяват от това, че някой е на телевизионния екран, без да си дават сметка, че това е страшно изтощителен, огромен, не много добре платен труд. Аз уважавам работата си, но неглижирам популярността.
Той го беше казал много красиво, Харисън Форд. Ма какво? Аз съм просто работник. Това, че съм актьор и съм известен, не ме прави по-различен от един дърводелец. Знам, че той е бил дърводелец. Именно. Аз просто си върша своята работа. Тя е такава, че да ме познават повече хора. Даци, точка, това е. Ралица Василева, една великолепна журналистка, беше казала, нали като ме наръкат звезда, умирам от смях, нещо в този род. Тя казва, това, че ме показват по телевизията и аз съм просто разпознаваемо лице, това не ме прави звезда, това не ме прави различно от хората, по-специална, по-важна, по-умна. Аз съм един човек, който си върши работата. По случайност моята работа е свързана с популярност. Особено пък там това Ралица Василева, която ставаше, ако не се лъжи, в 2 часа, за да отиде в 3 часа на работа и да, това е нейният работен режим и да е супер изтощен работник. Работник. Наистина. Ние сме това. Но и тук тези професии са страшно изтощителни и това всички, които се занимават с тях, го знаят. Освен това съм от късметлиите, при които популярността дойде късно. Аз съм минала през огън и вода в тази професия. Аз съм опитала и меда и жилото на тази професия. Аз съм имала своите лични триумфи и своите дълбоки пропадания в тази професия. И нямаше как това, че ме разпознава някой по улицата, да ме направи различно от това, което аз вече съм. Спомням си, когато дойдох с първото си представление в София, това беше много отдавна. Аз бях актриса в Сливенския театър заедно с Емил, моя мъж, с Иво Кръстев и Радост Костова, да, която в момента е директор на Сливенския театър, да е жива и здрава, пожелавам и вдъхновен мандат. И идваме тук с едно представление на Грети Опако Метаморфози по Валери Петров. Аз там играя блестящо, по думите на всички и по своя дълбоко вътрешно усещане. Първата ми роля, Грети Младенова. Идваме в София. Прекрасно, да. Аз играя, ма играя. Ще въртя земята, разбираш ли? И си казвам, о, на сутринта аз ще се събудя звезда. Не ми мърда. Както съм чела в книгите по руски театър, нали суфльорката влязла да замести Примадоната, защото Примадоната се разболяла и се събудила звезда. Аз към ето, аз утре се събуждам звезда. Слава Богу, не се събудих звезда. Събудих се едно обикновено момиче, пред което имаше още много, много, много работа и надявам се все още да има. Аз сега ще си призная, се сетих, че се познаваме и какъв човек е тя, защото поради една дискусия, която се развихри във Фейсбук и си казах, да, като прочетох нейния пост, си казах, абе не сме сами, не сме сами. Значи една поп-фолк дива поканил в своето видео да участва една голяма българска актриса. И актрисата, зашеметена по-скоро вероятно от идеята, че ще застане на страната на хомосексуалистите, на ромите, на различните, на черните, на всички онези, които се изживяват като различни, си пее неговата си поп-фолк музика и всичко това ние трябва много либерално да отворим сърца и да припознаем като свое. Знаеш ли, аз не се интересувам от поп-фолк дивата, а не защото искам да го обидя. Не, просто аз съм чужда на този жанр. Аз не съм влизала дори от любопитство в такова заведение през живота си. Има хора, даже много хора предпочитат него пред това, което се случи в театъра. Всичко е избор. Това, което той е избрал да прави, мене не ме засяга наистина, наистина, без обидна нотка. Аз не се интересувам от избора на актрисата, да ти призная честно, защото всеки избира какво да впише в биографията си. Това е нейният избор и всеки като прави избор, трябва да е готов за последиците. Това, което мене ме взриви в социалната мрежа, нещо, което рядко правя да пускам постове, взриви ме мимикрията, взриви ме всеобщата преструвка, че ние заставаме зад някакви различни. И аз няколко пъти написах, хора, чуйте текста. Музиката дори няма да я коментирам. Чуйте какво се пее в тази песен. В нея се пее за козеци, за ръждясали ножове, как тя ходи, премръзнала и студа, иска да се нареже на парчета. В това няма кауза. В това има козяк. С К и З, но е друго. Какви са тези каузи, които вие бълнувате? Ако вие гледате клипа и слушате музиката, все едно някой се е пошегувал. Точно. Взел е клипа от едно произведение и го е лепнал абсолютно механично към друго. Това е някаква шизофрения. Точно така. Нали си даваш сметка, че лека по лека, лека по лека, да, лека по лека, това ни превзе. Тоест, да, тук не говорим за различните. Всички сме различни. Това както написах на един апологет на този клип, Албена различна като всеки човек. Всички сме различни, по дяволите започва някаква безобразна спекулация. Вижте какво става с Серена Уилямс. Тя била защитничка на жените, защитничка на чернокожите, черните, да, защитничка на
На какво още бе? Може би така. На зелената пеперуда от Бразилия. Точно така, не може всяка нормално да бъде погазана, ние загубваме всякакъв... политически коректни, извинявайте. Да. Нали? Те американците са така гласуваха и сега си, както така, си сърбат супата и поемат последствията. Ти погледни наградите Оскар. В повечето случаи тези награди се раздават за политическа коректност, не за, не за творческо съдържание. Няма черен участник. Да. Да, сред спечелилите. Да. Това случая, няма искреност. Аз подозирам, че не са искрени. Защото да е жива и здрава фолк дивата, но нали, тя взима едни от най-високите хонорари в България и е всенародна любимка. Искам да кажа, какво различно има в това? Ние сме различните, дето се събираме в все по-тесни кръгове и се опитваме някакси някакъв здрав разум да върнем, нали? Така си мисля, да знам. Но вече не е модерно така. Виж колко много интелигентни хора казаха да бъдем толерантни. Това не е различност, това не е кауза, това е спекулация. Това е клише и спекулация. Аз има куче и е в четири лапи. Уважавам този човек, защото той много обича животните. И аз в това отношение съм плътно зад него и за това, което той прави. Защото ние можем наистина да дадем пример на любов, на солидарност, на подкрепа и сме длъжни да го правим. Но не с козека и ръждясалия нож, който ми пробутват за ескалибур. Ами не ескалибур, ръждясал нож е. Точка. Какво се преструваме? Краля е гол, ние го труфим с всички прекрасни, възхитителни и респектиращи одежди на различност и на кауза. Не бе, краля е гол, той пее чалга. Това е, да. Е, тая слепота ме вбесява, тя е нарочна, тя е преструвка. Ами виж, тук елитите започнаха да я слушат тази музика и стана не много добре да си пък толкова спортив нея. Доста са агресивни, аз затова в поста си във Фейсбук казах, това е война, която не сме започнали ние, апатичните културтрегери. Започна е държавата, започна е субкултурата, започна е мимикрията и войната е обявена на културата, не на мене. Но аз живея с това, това е моето упование, това е света, който населявам, който обитавам. Аз наистина все по-малко имам връзка с другия. Да, сина ми ме упреква, че съм, че тракрайно време да си извадя главата от пясъка, но аз там се чувствам добре и съхранена. Те идват да играят на наш терен. Да. Те заявяват, че играят като, казвам, наш терен. Имам предвид терена на хората, които се интересуват от истински каузи. Хората, които, защитавайки някаква кауза, подбират средствата, с които я защитават. Не знам, аз нямам примиримо, съжалявам, че... винаги има изход. Ето, например, това лято установихме, че нашия любим Стинг с неговата любима Труди в тяхното имение в Италия, в Тоскана, произвеждат вино, което вино продават. Едното се казва Fields of Gold, другото се казва... Да. Shape of my heart. Shape of my heart. И се оказа, че това имение се дава под наем. И ето ние сега, толкова добре пък поставени в България, нали, така добре реализирани музиканти и артисти, можем да отидем, да наемем цялото имение и да живеем там, представете ли си заедно. И да му пием виното. И да му пием вино. Запазвай. Там сме. Вече сме там. Така, да. I take tea, my tea. I love my thirst on one side, and you can hear it like sonato. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue with walking cane at my side.
Нещо да кажа след тази песен, защото се чувствам много развълнувана и много вдъхновена. Много ви благодаря. Прекрасни сте. Наистина. Изкуството само... изкуството само по себе си, когато изкуство е кауза. И то няма нужда от патерицата на трикракото куче, за да бъде кауза. И то вълнува и води по един неописуем начин, неповторим. Благодаря ви много. Ти в момента в кое театрално представление репетираш този ред на мисли? О, репетирам автор, който ти много харесваш. Казва се Харолд Пинтер. В стари времена на камерна сцена на сатиричния театър с режисьор Николай Младенов. Актьорите са Димитър Баненки и Нана Вълчанова. Страхотно. Да, еми да. Така е. Понякога се случват и такива. Изтегляш и тази печеливша карта. Когато станем съмисленици, някак си нямаш чувство, че отиваш на работа. Вие го знаете много добре. Да. Точка, да видим докъде ще стигне това от първи изненадващ гост. Човека, с който изкараха едно незабравимо задокеанско турне. Е, хора, верно ли? Това е Ненчо. Да! Една много голяма българска звезда, която ще поканим в имението в Тоскана. Да, без него не тръгвам. Нали? Не. Когато бяхме в Щатите, това му казах, нени, брат, защото нали знаеш, хората се проверяват, когато са в чужбина. Въобще на път, нали? Да, когато са на път, да, точно така. И когато се върнахме, му казах, нени, брат да ми беше, нямаше да си изкарам толкова добре с тебе. Деца вика, с мъжа си се карам в пъти повече. Как с този човек нито дума си разменихме, нито нещо в режима моя го подразни, нито в неговия мен ме подразни. В такъв баланс и хармония си всеки път, когато си до Ненчо и учев, аз не знам, родопите ли му го дадоха това, майка му и баща му ли. Кой му даде тази хармония, с която той заразява всички покрай Абсолютно себе си? Съм съгласна. Обожавам да бъда покрай него. Обожавам. Ама той е взаимно. Той е взаимно. Мълчи. Любо има един израз, много ми харесва. Такъв балсам е този човек, че на рана да го намажеш, ще зарасте. Обена това, защото той е вълшебник. Вълшебник, абсолютен. Абсолютен. Каква е Обена като партньор на сцената? Ние винаги с огромно търпение чакаме да играем нашето любимо представление Любов в лудницата, което сме си казвали на човек, може би един път в живота му се случва нещо, което да е съвкупност от хора, които се чувстват много уютно един с друг и това по някакъв начин го предават на публиката и публиката го усеща. И когато виж, че публиката усеща нашето удоволствие, това е незабравимо и винаги като свърши представението си казваме, ех, кога ще е следващото, дано да е по-скоро, защото удоволствието е огромно. Казвам съм си, представлението само двамата играем,
Емил Марков, съпруги, е режисьор на представлението. Но когато виждаш публиката, която може да държи примерно 5 минути в пауза и тя да мълчи и да те слуша, без да мръдне, това се каже, това е най-голямото удоволствие за един актьор и най-така за мен е, може би, най-голямото постижение в професията ни. Аз в това представление видях за първи път Ненчо в цялата палитра актьорска, която той носи. В цялата палитра. Той е изключително разнообразен в това представление. Имам един въпрос, чай да ви как да го завъртя. Отивайки в Лондон миналата година, видях, че имам представление с Джереми Айранс и разбира се, веднага отидох да го гледам как Джереми Айранс. Аз не познавам обаче като театрален актьор, аз го познавам от многото филми, които съм гледала с него. Тоест от екрана. В България нарицателното мечка, т.е. за мъжете винаги, не знам що, за жените не, се роди покрай ставането на известни, на много добри български актьори, които обаче са се появили в киното или още повече в телевизията, или още повече в сериали. И някак си в него има негативен оттенък. А може ли Джереми Айранс да играе в театъра? Може. Пълни ли салони? Пълни. Защо ги пълни? Защото е Джереми Айранс. Защото е страхотен актьор. Защото хората искат да го видят, защото го познават. Поред мен в България е малко криво разбрано това нещо. Защото и в Америка хората си ползват популярните актьори и ги снимат в киното. В България обратното. Ако се е появил по телевизията, о, той е изтъркан, ще взема някой, от него познаем. Ма как е изтъркан? Той тъкмо човек се е научил. Защото човек се учи. Той тъкмо се научил. Той се е наснимал, примерно, в сериали, снимал. Обръгнал се всичко, чувства се добре в силите си. И някой режисьор, който снима два пъти в живота си, каза, бе, това ми изтридаеш, взема някой там, ама може да и не артист, примерно. Да, най-добре, да не е, най-добре па да не е артист. Че, аз съм сигурен, защото играя в много частни проекти, аз съм и много години в щата на военния театър. Не, в смисъл на дървен беше, за че криворазбрано е, че частният продукт е по-некачествен от държавния. По-некачествен. А те винаги така, няма да ви пуснем в някаква неразбрана, няма да ви пуснем, примерно, да играете в Благоевград, примерно казвам, те са много градове, защото вие не вземате публиката. Как ще вземе публиката? Та публика, ако... А той всъщност театър е заключен, не работи. Обаче, той директор няма да вземе 2000 найем, когато ти му ги даваш. Заключен, защото ще му вземеш публиката. Е, тая публика, дали ще дойде да гледа в театъра в Благоевград или в читалището? Точно, искам да кажа, че не е необходимо това, което прави известното лице, в случая Джереми Айранс, отново ще спомена да е халтура, нали? Естествено. Джереми Айранс по-вероятно прави добър театър. Сигурно. Защото е добър актьор и той си подбира местата, на които да участва. По повод на изключително измислената и вредна война, според мен, между телевизия и театър, нали, едното задължително се смята за не изкуство, а другото е изкуство. Спомням се едно интервю на, според мен, един от най-талантливите ни млади режисьори, изключително елитарен ум, Явор Гърдев. Безкрайно уважавам този човек и всичко, което той прави. Не, заглавието на интервюто му беше «Телевизията напълни театрите». Трябва да се погледне от тая гледна точка. Паляйки свещи в храма на изкуството, да не забравяме, че този храм трябва да е пълен с хора. Всеки начин да ги привлечеш в театъра, да ги върнеш в театъра, е добър. Ами има го и това, че... Няма или в живота. Много казват, не е качествено, пак се връщаме на частното, а то не е така. Аз познавам много в държавни театри постановки, които са, ама хилядократно по-некачествени от много частни. Разбира се. Защото обобщенията по принцип са вредни. Важно нещо да е хубаво, качествено, да радва или да вълнува зрителя. Ти знаеш, като участваш в нещо, дали правиш компромис или не. Да. То е лично. Ако ти себе си не правиш компромис, то няма как да личи това нещо. Публиката не е. Аз винаги съм го казвала, халтурата не е жанр. Халтурата е начина, по който ти се отнасяш към работата си. Ненчо, вместо да извадиш този прекрасен букет из-за ушите на Обена, аз как на Ненчо, че аз всичко... Аз знам всичките фокуси. Всичко можеш. Особено гълъб би отивал. И сме стара семейство. Аз извинявай, че така... Наистина ли? Да. Две морковчета. Така ли? Дясно морковче и ляво морковче от моята страна. Няма да казвам нищо. Обръщам ги. Това става дясно, това става ляво. Сега, ако това го взема, го сложа в тази ръка, а това в тази, това изчезва от тук и идва тук. Дай си ръката. Стискай много здраво. Внимавай. Аз в джоба си имам трето. Ето, внимавай. Слагам го в тази ръка. Изчезва. Отвори си ръката. Ето, сега ще ви кажа как се прави фокус. Не, ни това на женския пазар минава ли? Минава. Аз за там съм го направил. Разгледай ги и си избери две, които искаш. Тези, сигурно си. Да, не знам наследниците на Чичо Фройд. Добре, вземам тези, тук, дай с ръката, стискай здраво, колко са четири, нали?
много здраво стискай. Сега отвори си много бавно ръката. Бавно, отвари, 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 отвари. Опа! Е, това е морков! Ние ще направим един фокус сега. И тук ще дойде още един изненадващ гост. Преди много години с този човек... Преди много години с този човек се уговорихте... Като минат 20 години, да се срещнете на една пейка пред покойника. Така се смееш да печелиш време ли? Не. Не знам как да изляза от положението. С този човек се срещам всеки Божи ден от преди повече от 20 години. Всеки Божи ден започва с този човек за мен. The love of my life. The love of my life. Е, в случая наистина така. Емил. Всъщност изненадата се почува от това, че вие дойдохте заедно. Да, да, и аз се убедих, че бързам за офиса. Пълно мълчание. Всъщност да. Това е в контекста на телевизиите и тяхното съдържание. Доктор Захариев, добър вечер. Доцент, моля. Интересно в вашата история всъщност е, че тя е, това е вашата ученическа или поне студентска... любов. Студентска, ние се срещнахме в Витиза. Още бяхме само приятели. Стояхме на пейките пред покойника, заведението на Лена Раковска, което вече не се казва, така и не съществува. И без да знаем какво по-нататък ще се случи, се уговаряхме как след 20 години, нали, след като сме завършили Витис, вероятно ще бъдем актьори по театри и така нататък, искаш ли да се оговорим след 20 години да се видим отново на тая пейка пред покойника? Да. Няма годишни ни дървена, диамантена, стъклена. Ами не, той има, ама ние не сме много акуратни в следенето на тази хронология. Да. Аз разбрах, че празника е всеки ден. Той не е в цветето, нали? Да, радвам се, когато ми в двата случая, в които ме е подарил цветя през живота ни, много съм била радостна. Но някак си имаш приятели, които компенсират тези липси. Да, вярно е. Пак се изложих. Ема ако бях с букет в колата, щеше да се... Верно е. Или щях да питам при кого отиваш. То за това не купих. Да не се издам. Но разбрах, че любовта и празника е в това да те целунат, като си отворят очите, да те попитат как ти мина деня, да ти се обадят по телефона да купи ли нещо на връщане. За мен това е любовта. И аз много ценя това. Но ти благодаря за букета. Ние си говорихме за това какво означава да си актьор от една страна и супер отдаден и трудолюбив човек и от друга да станеш популярен у нас. Не винаги носи само положителни емоции, да кажем грубо. Не, не носи. Има и хора, които ти се карат на улицата, агресират се или пък... А на тебе карат ли ти се заради случка в епизод от снощи, да кажем? Правят ми бележки. Що така, може да изневеряваш ти на така сега с този човек? Ма вие какво правите сега с тази жена? Ама защо така? Е, такива, да. Но се агресират някъде, примерно като кажат, в някаква леко конфликтна ситуация. Е, какво като сте от телевизията сега? Да. Това не ви дава право, нали, от никъде. Просто някакво такова... И другото, ако, примерно, отидеш да си купиш боя, латекс, извикаш майстор на покривите, така, те винаги смятат, че... Си милионер. Много ясно. Другото, да, да. Много ясно. И непрекъснато летуваш в имението на Стинг. Да. Той също има една много интересна среща в Бачковския манастир, по повод на обратната връзка, понеже ли играе свещеник. А да, разкажи тази история на хората. Ами... Не, един който е в Бачковския манастир, винаги съм го виждал, обаче в един момент, като почнах да снимам в Столичани, отивам аз винаги като хора към момчилото, се връщам и нам си паря свещичка. И този път влизам и гледам, че сам съм в цялата църква, в някакво обедно време и гледам, той си така бяла голяма брада, така си така так, страшно. Явно уредника там и гледам, че той почва да ме гледа так, так, так да ври зад мене и отива да ми запушва вратата. Ей, към край останах в манастир. Какво ще ме правят тук, не знам. И така вече. И запалих свечичката и бързам сега да бягам. И минавам покрай него така вече, страни минавам. И той само бяга. Така от мен до него и само ми погледна и каза 5 плюс. Харесва му, разбираш ли? Да, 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 ама имаше и добавка.
Може и още. Как се оженихте? Ами трудничко беше. Едва го навих. Такова хубаво момиче. Да. Еми той и аз бях хубаво момче. И всъщност стана така, че тя настоя. Аз не бях готов. Аз го питах, ти народен артист ли чакаш да станеш, да, да се ожениш, бе? Е, аз бях просто разумен. Какво чакаш толкова? Ние бяхме още в Сливен, ма чакай, ама за къде бързаме и такива неща, още сме никакви. Как ще, нали, семейство и такива работи, обаче един ден се стигна до решителни действия. Конфликт! Решителни действия от страна на Албена, които доведоха до тежък конфликт, който завърши с моето. Еми, добре. Не, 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 точно. Добре, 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 ще се оженим. Добре. Да, да, добре, добре. Сега бе. Само се успокой, само се успокой, ще се оженим. Ревове, драми и накрая така. Не е било много сложно. Има ли някаква ревност между вас или вие сте абсолютно оперирани от това? Имаше. Според мен вече всичко е нормално. Имаше. Не, не казвам го, защото по моя преценка, тя беше мега-мега ревнива. Наистина ли? И до ден днешен, но нали, тогава беше истерично ревнива. А аз също съм ревнувал, но някак си... Той не може да изпъкне с ревност пред мен. Вероятно, аз съм и давал поводи да е ревнива, докато тя е била толкова монолитна в поведението си, та аз нямах съмнение в нея. Докато аз съм бил явно... Ма аз не можех да разбера сега, защо трябва да ходи да играе тенис на маса? Аз съм до него, той ще ходи и играе тенис на маса. Аз съм го ревнувала от тениса на маса. Не само, не само. Какво толкова искам? Просто 24 часа в денонощието да е с мене. Толкова ли е много? Тенис на маса! Защо ти е тоя тенис? Емана? Помните ли, или може би до ден днешен, на сватбите винаги има първия блуз на булката и младоженеца, дето е тяхната любима песен. Вие имахте ли такава? Не сме казвали любима песен, но имахме първия танц на младоженците. Just Another Day. In Paradise, Phil Collins. Да, страхотно. Да. Това ли беше ревю? В момента да поканим Фил Collins. She goes out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold out, nowhere to sleep. It's somewhere you can tell me. He walks on, doesn't look back. He pretends he can hear her. Starts to whistle as he crosses the street. Seems embarrassed to be there. Oh, think twice. It's just another day for even me in paradise. Oh, think twice. It's just another day for you. For you and me in paradise.
Страхотно беше. Много благодарим. Страхотно сте. Например, вие сте невероятен бенд. Няма други такива музиканти. Най-добрите. Най-добрите, Петко, ти си просто машина. Върнахме се 90-та година в хотел България в Бургас. Имаше един филм, знам какво направи миналото лято. Да чуя следващият ви. Уасибе от я, Джаджа Албена. От я, Джаджа Албена. Уебале! Уебале, ньо! Превод в ефир, Михаил Шишков. Добре ли сте? Не! Никак. Не съм сигурна, струваме се, че май да, може би. Това е голям подарък. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Голям подарък. Да влезе Михайла Стойкова. И аз те обичам, Алби. Последно, за 5 седмици, Албена беше в Уганда, заедно с Михайла, в един спешен център за помощ на изоставени деца и сирачета. И Албена прекарваше там по 24 часа в денонощието, на свои разноски, през лятото, за да помага на току-що родените бебета, и както тя сама каза, да им измие дупето, в смисъл да свърши някаква работа, всичко, за да може жените, които в този момент са на работа там, да имат почивка. Това е много голям учител в моя живот. Много голям учител в моя живот. Аз си въобразявах, че тя е моята учителка по английски. Не, тя е много повече от моята учителка по английски. От нея съм научила едни от най-важните неща в живота си. Аз се последвах в Уганда, това е нейното трето посещение там в този дом. Тя е европейски представител на това сиропиталище, нашата Михайла. И върши огромен обем от работа, огромен, тихо, кротко, без да бие барабаните, без да очаква никаква награда за това, без да иска да се шуми около нея. Единствената причина да иска за това да се говори е повече хора да бъдат въвлечени в каузата. Това е моята Михайла, моя учител. Аз не спрях да се уча 5 седмици от нея. На човечност, на солидарност, на търпение, на подкрепа. Всеки ден това момиче ме водеше за ръка. Всеки Божи ден ме водеше по този понякога много труден път. Ако не бях с нея, аз нямаше да мога да издържа на това, което ме очакваше там. Дължа изключително много на Михайла. Тя направи много за човека Албена. Аз изобщо не знам как се издържа такова нещо. Тоест, сърцето как издържа. Защото, вижте за какво става дума. Смисъл, това са едни малки дечица, с които ти прекарваш дни, денонощия, месеци. Много тях са болни. Там процента на оцеляване, така да кажа, много нисък, нали така? Еми не е такъв какъвто на нас не си иска. Има много спин в тези държави. Да. Ние имахме там, в момента има настанени 3 деца, които са хив позитивни. Успяхме да стабилизираме едното. Момиченце Кевин, което беше изоставено. Тя беше 6 кг на почти 2 години. Да. Ние с помощта на доброволци, екипа там на място и лекарска намеса успяхме за почти 3 седмици тя да успе да нададе повече от... Два пъти. Два пъти, да. Почти 13 кг. Да. Но какво ви води, какво ви заведе там? Значи, съвременния свят, толкова сме се обзели от чувството си за унеправданост ние самите, че всеки е толкова заед със себе си и с това да е недоволен от света си и да е ядосан, и да е гневен, и да е тъжен, и да е отчаян, и да е уплашен, че изобщо не може да дигне поглед, че камо ли да помага на някакви хора в Африка. Това е толкова обратното на всичко, което се случва с нас. Това е състояние на духа и на ума, то няма общо с това ти какво притежаваш и какво е в твое притежание. Тоест, човек, бидейки такъв какъвто е, този, който ти описа, той няма да е доволен и да има всичко.
Винаги ще се намери нещо, което няма. Истината е, че получаваш това, което даваш. Това, което истински имаме, нещата, които не могат да ни бъдат взети, са нашите мисли, думи и дела. Всичко останало е преходно. Днес дали ще имам висока заплата или не, утре може да я нямам вече. Същото важи за къщата, за обкръжението, за приятелите, за всичко. Само Господ и ти сте тези, които оставате тук вътре и движите колелото. Другото какъв е преходно. Какъв мъдрец? Ще повярваш ли, че тя е... почти на годините на сина ми. Човек си среща учителите и това е прекрасно. Дори когато не ги търси, дори когато смята, че има нужда от учител по английски, той ще намери учител по човечност. За мен това не беше спонтанен избор, и така избора на ентусиаста, нали, който отива, ще види Африка. Аз си дадох време да обмисля това. Знам за нейната кауза от много време. Това е едно от нещата, които тя прави. Тя прави много други неща за деца в неравностойно положение тук в България, защото може някой да каже, те па се дигнали чак до Уганда. Да попитам. Тя не спира да го прави това в България. Това момиче, което седи от дясната страна, има менторска програма за деца в неравностойно положение. Тя намери на тези деца с различни таланти да им подаде ръка, намери спонсори, намери пари, намери ментори, намери учители. Една година тези деца развиват своя талант благодарение на нейната организация, на нейната идея, на нейното изключително кристално чисто сърце. Тя го прави тук в България. Всеки Божи ден. До съвсем скоро абсолютно безвъзмезно. Това момичето, което връщайки се преди 10 години от Лондон, бидейки студентка в Лондон, връща се за коледната си ваканция първата година. И вместо да щрака с пръсти по Бургас, защото там има къде да щракаш пръсти, тя казва, какво да направя, какво да направя. Да направя една кампания. Децата в дома в Бургас да получат за Коледа подаръци. Тя е основател на Плюшено мече. Това е момичето, което за 10 години направи така, че 8000 деца всяка Коледа да получават подаръци. Тя включи към тези деца възрастни хора с ментални увреждания. Как да не последваш такъв човек? За тебе е чест, че тя още ти казва, тръгни с мен. Ето това е. Ето това е. Браво! Начинът, по който може да бъде използвана популярността, защото разговорът ни тръгна от там. Само за това си заслужава. Какъв човек е Албена, що може да направи такова нещо и как го правеше? Какво правеше тя там? Аз много треперих за нея през цялото време, защото аз съм чувствителна, обаче тя е чувствителна на съвсем друго ниво. Тя може би придава смисъл на думата чувствителен. Няма да забравя първия път, когато така истински се разчувства. Това беше още първата седмица. Насълзиха и се очите. Мисля, че успя да се сдържи, но аз го видях това. Бяхме в общата стая, където децата закусват, обядват и вечерят. Учениците, които са над 4 годишна възраст, сядат на пода в един кръг, изчакват се задължително. Ако някой липсва, те няма да почнат. И казват една молитва преди да почнат да ядат. Всички заедно на глас, едновременно. И аз наблюдавах Албена, защото аз си спомням какво беше за мен първия път, когато го видях. Това е толкова смиряващо, толкова каращо да се върнеш обратно вътре в тебе, в началото ти. И си казваш, аз от какво страдам и с какво имам нужда, има ли значение? Когато тези деца тук, които са без родители и не се знае дали ще се върнат при семейството си, са благодарни днес, че могат да споделят един с друг една чиния с ориз и една чаша чай. Има и още един много вълнуващ момент, когато децата се хранят. Когато те приключат с храната си, чиниките, празните чиники се носят на жената, която им ги е подала да се нахранят, и те връщат чиниката си коленичейки. То пада на колене, връща чиниката си и така, така отива да играе. Забравихме да уважаваме простото, същностното, жизнено важното. Забравихме да го уважаваме. А без това сме разплетена дантела, загиваме. Да си кажеш молитвата с някого, да помогнеш на някого, как бяхме в едно друго сиропиталище. Трогателна грижа на големите към малките. Трогателна. Аз между брат и сестра не съм го виждала това. Тръгват в една голяма редица, защото те са 150 деца. Някой малко изостава. Голямо тича, отива, взема го от края на опашката, слага го на гърба си и тръгва с него напред. И когато попитах техния учител, как ги учите? Аз също съм майка. Каква е тази солидарност, тази любов и загриженост един към друг? И учителя ми каза, ние ги учим, че когато спасиш някой друг, спасяваш душата си. Когато помогнеш на някой друг, помагаш на душата си. И това дете не се замисли, трябва ли да помогне или не. То ходи и помага. И това не е подвиг.
Когато мои приятели разбират и ми пишат, ти си прекрасна, ти си възхитителна, мен тези думи много ми тежаха. Признавам се, в това няма никаква полза, защото аз знам, че не съм възхитителна, не съм прекрасна. Аз съм просто един човек, който отива 5 седмици да поработи за едни други хора. В това няма нищо толкова невиждано и нечувано, разбирате ли? Това може да го направи абсолютно всеки. Стига да има вътрешен подтик за това. Аз познавам много малко хора. Отидох там да служа, с пълното съзнание да служа. Аз имам прекрасен учител, пак да кажа. Аз отидох там да служа и аз знаех, че има кой да ме подкрепи в моето служене. Имах два много тежки момента на криза на смисъла, наистина. Но се върнах на светлото, в светлото с едно единствено изречение. Аз съм го казвала на нея. Единственото, което можем да направим, е това, което можем да направим. Няма думи, няма емоции, няма въпроси. Там всичко е толкова базисно, всичко е толкова голо и ясно, че каквото и да направиш, то ще има своя резонанс. Да, няма да промениш ситуацията в Уганда, но като в притчата за морските звезди, но за една морска звезда ще промениш коренно нещата. Страхотни сте. Следващата песен ще бъде нашият поклон към вас, за това наистина. Родни души. Да видим дали ще познаеш следващата си изненада. Което изважда дълбоко от матрицата. От матрицата. Народните танци. Народните танци. Системата Insight. Системата Insight. Или американската матричка. Всичките тези неща, които изброи, аз ги познавам и съм в тях. Благодарение на един човек, който се нарича Русица Чакалска, въпреки че трябва да се казва Ангел Чакалска.
те ще ми се пръснат. Не знам при вас как е. Ами ние плакахме вече. Аз обаче тук имам един кариес долу. Не, не, не. Това за пломбата беше, може би, неуместна шега, но обаче Русица е все пак и доктор, заболекър, нали така? Да. Добър. Много! Има потърпевши много. Искам да ти кажа, че това е заболекър, на чийто стол хората заспиват. Вие сте приятелки, обаче по някакси по друга линия сякаш и тя е, как да го наречем, личностното израстване. Нали така? И по тази. И по тази. Каква е тази програма Insight, която вие събрала и споделяте? Това е нещо, което лично мене много ме докосна и аз години споделях с тях, не много дълги години за радост. Но аз и моя съпруг никога не сме били настоятелни в нашите виждания и споделения за света. И в един момент той казал, Бенка, идва инсайт. Тя казва, Пето, датата е толкова неподходяща. Имам представление и то с някакви специални актьори. Които трябва просто да се случи нещо фатално, за да се отмени това представление. Обаче, след няколко дена и се обажда някакъв режисьор и казва, Бенка, представлението се отменя. И тя казва, ти си говорил с Петър Чакалски. Те не се познават. Вие нещо се шегувате с мен, а те всъщност не се познават. И тогава наистина се разбра, че представлението е отменено. И тя просто присъства за първи път на инсайд. Тук не да, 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 абсолютно. Наистина, така се случи. И след това не можеш? Ами, тя като един изключително дълбок човек, аз Албенче, я ме обичам, ви гордея с вас. Наистина, това са толкова леки същества за общуване, толкова чисти, ама и двамата, че не е за вярване. Аз имах една представа за актьорите, ще ме извините, и за музикантите, вие ще ме извините. Върнаха ми представите, защото са много дълбоки, много истински. Това, че са актьори, там са цветни пъстри, в живота са много семпли хора и са много... много добри мои учители, защото аз много се промених в много посоки. И да допълня, Албенка, отида на инсайт 1, отида на инсайт 2, отида на инсайт 3, отида на инсайт 4, който е един месец да, и който струва наистина не малко финанси, просто защото системата е американска. Те го работят на правителствено ниво. Има и много шарлатани, има и много фалшиви пророци. Вие как се ориентирате? По-добре е Роси да обясни, защото по-добре ще го обясни. Сещам за Дон Мигел Руис, който казва, слушайте внимателно и подлагайте всичко на съмнение. Мисля, че най-добрата проверка е на сърцето. Отиваш, виждаш, припознаваш. А вие като се видите, за какво ще приказвате? Емо беше първия, усмелил се да дойде при мене. Албенчето, някой казал, човек, лекар с такава фамилия, как може да ходиш, нали? Как ще ще заболекар, който се кача каска? Да, е, просто... Така, Емо се усмели да дойде да. И записа част за Албенчето. И аз сега си казвам, пред този красив мъж, аз даже не знаех някъде, го бях виждал по телевизията, обаче нито знам кой е нищо. Коя ли ще е тази жена? Трябва да е някаква много засукана, много красива, претенциозна, много префърцунена, ма много. Някой е лигал, да. Ще ми дойде тук. Изведнъж се отваря вратата и влиза една тинейджърка, скромна, истинска, весела, засмяна. Прекрасна, нежна. Прекрасна. Ти си най-доброто, което може да бъде до него. Ох, чули! И почна да ходи редовно на заболекар. Да. Аз не знам как изобщо да завърша цялото това предаване. Гордея се, че те познавам. Наистина, ние сме в петък вечер от 22 часа. След Панорама, Нощни птици продължава да ти показва промяната, която искаме да бъдем. Лека нощ. Where mountains crumble
to the sea. There would still be you and me. Kind woman, I give you my own. Kind woman, nothing more. Little drops of rain, whispers of the pain, tears of love. Inspiration is what you are to me. Inspiration, look and see. And so today, thank you.